Свещ манастирът без камбана в Родопите, сред гъсти гори и стръмни скали, стои стар манастир, който днес е напълно изоставен. Наричат го манастирът без камбана, защото още в края на 19 век монасите свалили камбаната му и я заровили дълбоко в земята. Никой не знаел защо, но хората шепнели, че звукът и не е от този свят. Според легендата, когато камбаната биела, нещо слизало от планината, не човек, не звяр, а сенчест ужас, който търсел жертви. При стигането през лятото на 1998 година група приятели Милена, Радослав и двамата братя Даниел и Виктор решили да отидат до манастира. Селените ги предупредили: не оставайте там след зарез. Ако чуете камбана, бягайте без да се обръщате. Младежите се изсмели. Камбаната я няма, какво може да се случи? По обяд пристигнаха и започнаха да разглеждат сградата, полуразрушени стени, икони, обгорели от времето, и олтар, върху който имаше издълбани странни символи, но щападате решили да преспят там, за да докажат на всички, че легендите са само приказки. Запалиха огън в двора и започнаха да пият бира, да се смеят и да разказват страшни истории, но в полунощ въздухът изведнъж натежа. Огънят започна да пръщи странно, сякаш някой го задушава. И тогава камбаната би, дълбок, металически звук се разнесе в планината. Приятелите замръзнаха: това е невъзможно, прошепна Милена. Камбана тук няма. Сенките от гората започнаха да се появяват сенки. Те не приличаха на животни или хора, движеха се по земята, издигаха се нагоре, плъзгаха се по стените. Беше сякаш самата тъмнина оживява. Виктор, уплашен, хвърли фенера си към една от сенките. За миг тя се освети и всички видяха лице, без кожа, с празни очи, от устата му капеше черна течност. Те идват за нас, каза Радослав. Камбаната ги вика. Бягството приятелите хупнаха към входа. Но колкото повече тичаха, толкова повече сенки излизаха от гората. Виковете им се смесиха с камбанния звън, който ставаше все по-силен и по-силен, докато накрая звучеше сякаш идва отвътре в главите им. Даниел падна. Сенките веднага го покриха. Чу се само ужасен писък, после мракът го погълна, останалите трима стигнаха до скалистата пътека. Милена се обърна и видя, че манастирът вече не е руина, а цял, светнал в червени пламъци. Камбаната биеше на кулата му, макар че отдавна я нямаше. Следата на следващата сутрин селяните намериха Радослав и Виктор в подножието на планината, окървавени, в безсъзнание. Милена и Даниел липсваха. Мъжете разказаха, че сенките ги преследвали, докато камбаната била бита. Но никой не повярвал, докато вечерта същата камбана не прозвучала над селото. Тогава старците само поклатили глави. Камбаната е отново свободна и ще бие, докато вземе всички, които чуят звука й. А сега харесайте, споделете, коментирайте и се абонирайте за канала.